продължаваме с една друга тема. Както знаете, посланник Елена Поптодорова, шеф на дипломатическата ни мисия в Вашингтон, продаде, според някои издания, националния празник на България за 12 000 долара. Тази притеснителна трактовка на новината, провокирана от логото върху поканата по случай 3 март, обикаля социалните мрежи в интернет пространството. Затова я потърсихме за коментар по този случай. Чуйте какво каза първия дипломат на България в Съединените щати. Защо компанията Chevron фигурира на поканата за тържествата за 3 март? Заедно с останалите 4 компании, т.е. общо 4 компании фигурира съобразно закономерен установен регламент за подкрепа, какъвто регламент съществува от много време насам, той е изрично описан в типови договори и това е една много широко разпространена дипломатическа практика, която не само България прилага, а и практически всички страни. А това е част от така наречената социална, или да я наречем, ангажираност на компаниите, корпоративна практика, отдавна, както ви казах, установена навсякъде по света. В България се ви обвиняват в конфликт на интереси. Чуват се такива тежки обвинения, като че сте продали 3 март. Няма основание в такъв вид коментари, дотолкова доколкото никой не е формулирал как това точно се е случило, с какво. Знаете ли, мисля, че с ваша помощ, с журналистическа помощ, ние би следвало да обясним по спокоен, добронамерен начин, добросъвестен начин на широката аудитория за какво става дума. Инак рискуваме общественото мнение у нас да не е в състояние да оценява едни нормални практики по света. А това не е добре за нацията като цяло. Външно министерство, би казала, е водач в пестене на национални средства и тук мисля за вас и за зрителите ви е по-важно да се отбележи, че нито цент не се харчи от държавния бюджет за събитие, което събира най-висшите представители на американската администрация, на Конгреса, на културните среди и най-вече, подчертавам най-вече, това са българите, които чакат с нетърпение всяка година да изслушат националния си химн в собствена среда. Тук при мен е пиара експертът Максим Бехарско, когато ще разговаряме за това кога и при какви условия. Добро утро. Добро утро. Е допустимо една компания да спонсорира държавата и кога тези добри практики не са толкова добри. Най-напред да ви попитам, господин Бехарско, кои са тези документи, за които посланик Поптодорова казва, че всъщност позволяват да се поканят чужди компании и те да спонсорират един такъв коктейл. Имате ли представа? Изненадвам ви с този въпрос. Не, това вероятно е някакви вътрешни разпоредби в Министерството на външните работи, които не са чак толкова важни. Според мен е по-важен е прагматичният подход. Тъй като има два варианта. Единият вариант е прагматичният подход по време на криза да организираме събития. Дори кризата мисля, че няма нищо общо. Това, което вие наричате криза, всъщност е нов начин на живот, който ще продължи десетки години напред. Това е добър поглед. Да се успокоим на река и да свикнем. Да, това е живота, който ние ще живеем за напред. Едно или две поколения. И трябва изключителен прагматизъм, както в международното отношение, така и в дипломацията, така и в чисто бизнес делата и цифрите. Посланник Поптодорова, който е един изключително точен и почтен и професионален дипломат, е имала два варианта, но тези варианти са съществували пред всички наши посолства по света, които са вероятно около 40-50. Или повечето от тях всъщност са решили или нищо да не организират, или го правят малко по-скромно. Значи единият вариант е или не правят национален празник, не правят коктейл, да. Не идват хора от правителството, не идват хора от бизнеса на съответната държава. Дали е Съединените щати, Германия, Чехия, Словения или където и да е по света, или намират спонсорство. Ако един такъв коктейл струва 10 000 евро и това са 50 посолства, това означава половин милион евро. За нашите дипломатически мисии. Ако тези половин милион евро могат да бъдат намерени от частни компании, защо да не бъде направено това? От една страна. От друга страна. Да. Именно тези компании ще заявят свой интерес към България. Когато посетителите на този прием, дипломати, хора от правителства на съответните държави, видят, че дали е Шеврон, дали е някоя друга компания,
проявява интерес към България и това говори само добре за България. Това вдига нашето реноме. Това е поканата всъщност, на която редом до българския герб стоят и логото на няколко компании. А питате ме кое е проблем, аз ще ви отговоря с един цитат от статията. Или поне ще се опитам да го перефразирам. Намирисва на лобизъм, господин Бахаров. Това не е лобизъм. Лобизъм, произхода на думата лобизъм всъщност, идва от преди 120-130 години, когато по лобитата на хотелите едни хора тайно са разговаряли с други хора и са ги убеждавали в нещо, което може би не е точно така, но те е трябвало да гласуват или да прокарват техните теории. Това, че една компания, и то голяма компания, и не говоря точно за Шеврон, но Шеврон е наистина гигантска компания, публична на пазара, на финансовия пазар, слага своето лого, това е точно обратното на лобизъм. Тя заявява открито своя интерес или своята подкрепа към България, или дори към едно събитие, свързано с България. Верно, но този интерес беше... Това, че го прави открито, прави чест на компанията. Отново, това е чудесно. Не конкретизирам Шеврон, може добре, да е всяка една друга спомнахте, компания. Добре, че спомнахте, но тя е най-щекотлива, така, като факт, част от тая тема. И знаете защо? Защото преди няколко месеца беше обществен дебатът за това дали трябва да се бъдат направени тези... Той продължава дебатът. Той продължава, но временно, но имаме стоп там. Те са на знак стоп в инвестициите си в България. И в този момент е странно, че точно сега те решават да финансират... Не, точно обратното. Още не е странно. Точно сега, ако говорим за конкретния случай, нашето посолство в Вашингтон и компанията Шеврон, компанията казва, да, ние продължаваме да имаме интерес към България, което е абсолютно истина. Искаме да го заявим публично, като покажем пред всички хора от Държавния департамент, от различни министерства, които ще дойдат, от американския бизнес, че ние не се крием под масата, ние не се оттегляме от България, ние продължаваме да проявяваме интерес. Вижте, това е казус, който може да съществува във всяко едно посолство българско в чужбина. И понеже казвате... Ако аз бях посланник, да, вероятно би го решил по същия начин. Защото това е прагматичният подход, откритие, честният подход. Още повече, че чух или четах изявление на посланник Поп Тодорова, че тази сума въобще не е платена към посолство. Тя е платена директно към... И то международна организация. Там е платен найма на залата, който е в една международна организация, в която членува и България. Обаче, понеже казвате, че вие как бихте постъпили, аз искам да ви покажа как са постъпили в Осло, например, в посолство ни в Норвегия, които казват, че бюджетите са отрязани, е трудно да се организира такъв празник, но те не биха приели пари от частни фирми, защото това би поставило същия този въпрос, който и ние сега повдигаме и който вие така... Доста старомодно решение, според мен, и доста за мен е необяснимо. Защото отново те си избрали позицията да няма прием. Всички, целият дипломатически корпус да си каже, ах, тия бедните българи как се свиха и не почервиха по едно хубаво вино или по едно кебапче за техния национален празник. Норвежкият бизнес, тъй като Норвегия е много специална страна за България, има страшно много инвестиции, особено по линия на държавната институция Innovation Norway. Знаете колко инвестират, поради факта, че не са в Европейския съюз и други съображения. Значи норвежки бизнес няма да се появи на този прием, няма да размени визитни карточки с нашия посланник или с дипломатически състав, няма да срещне български бизнесмени, които биха проявили интерес да правят бизнес в Норвегия. Всичко това няма да се осъществи. Защо? Защото някой си е решил, посланник или който иде, че е много рисково да приеме пари от частния бизнес. Точно обратното. Според мен е без частния бизнес държавата не може и не би могла да съществува. Вие сте PR експерт. Кажете ми, беше ли удачно решение и за самата компания да сложи логото си на самата покана? Така, защото веднага ви давам собственото си мнение, което разбира се няма как да сравня с вашето, но аз бих искал това да остане по-дискретно. Точно заради тези съмнения, в този контекст, в който се развиват тези. Ние говорим за конкретен случай. Ако консултирах Шеврон, би ги посъветвал да не слагат своето лого. Просто в момента да успокоят нещата, да успокоят страстите, да се опитат човешки и с аргументи, и главно с научни аргументи, да обяснят казуса за шистовия газ, тъй като много малко хора от нас. В момент, когато имаше шествие против тези проучвания, те дават поводи да се говори. Но тук говорим по принцип. А вече научните изследвания за това безопасно или не, те си продължават. Тук говорим по принцип. Дали една частна компания, която и да е била тя, би било редно да спонсорира или да участва финансово в честването на националния празник на България? Според мен е да. Категорично да. Защото дори тази проста сметка, която ви направих, пести 500 000 евро
или половин милион долара, или зависи от всяка една държава. Смятам, че държавата трябва да работи с частния бизнес именно по този начин, открито, честно, почтено, публично, и тогава няма да има никакви съмнения. Добре, благодаря ви за този експресен коментар.